А, чуваме ли се? Едно, две, три? Я вижте, момичето. Аз ви чувам. Красавица, синока. Да, обаче без микрофон. А как без микрофон? Ема седи без само. Без право на глас. Не, не, еш какъв глас има. Аз само и така ще краса студиото. Едно, две, три, едно, две, три. Да. Да. Седи ли? Не, да. И само гледам тук, там, тук, да. Ева, че не, движи, движи. А, и сега. Това подар ли? Снимаме начин. Не чух тая клапа, ама. А, не вярваш? Не вярвам. Добре. Ти откриваш, айде, ти откривай. Да. Вие сте с поредния епизод на Deep Dive. Днес ще си говорим за отношенията между мъжа и жената. Обаче преди това искам да ви напомня тези от вас, които имате възможност да се абонирате за канала ми в Patreon. По този начин може да подкрепите Deep Dive инициативата и да ми помагате да набирам гости, такива като днешните ми, които са за мен на Киро Скалата. Добре дошъл отново. Здравей. Много се радвам всеки път, когато те видя. И аз. И Любомира Атанасова, а.к.а. Бубка, да, която ми е колежка от, актьорските курсове. Добре дошла. Добре, заварил. Тя също е завършила психология, така че има много какво да каже по отношение на връзките и отношенията между мъжете и жените. Но преди това, Киро, ти си донесъл нещо да ни черпиш. Така. Първо, здравейте, пичове, дами, господа, уважаеми зрители, фенове или наши, как се казват, тези дет мразят, това е модерно, хейтери, да, също, да гледайте и вие. Най-вече да, за тях, да. Да, да, да. Много се радвам, първо ще довел мацка, значи, това е много важно, защото ми има знае само с мъже да говоря, значи аз по принцип с мъже не излизам. Особено мъже да си говорят за връзки, ама малко, да, нали, цяло. Въобще, аз излизам ви с мацки, къде ходят по 5-6 души мъже, да не сме тренали да обираме банка, да ходим 5 души, нали, или това е дори на фитнес ходят с жена, защото това създава душевна и телесна наслада и не само и вдъхновение. Ще ви черпя по една билкова тайна формула, която не, не казваш, давам на никой, не казваш, но подарявам, защото това ми е лекарство за сила, красота, младост. Сега като се надрускаш и се отвори акъла. Нали знаеш Астерикс, помниш ли? Да, знам, да, знам. Е, това е Астерикс Секретс. Това е тая отвара. Да, отвара е панал обелиски и диеш 100 кила. Без захар се пие, за да може... Обелиск падна като малък вътре. Да, да, да. Добре, айде на здраве. Еми, на здраве ще купа, ще спонсорирам с стъклени чаши на Станислав. Добре, мерси. Моите трябва да... защото това е пластмасата вредна, не знаеш? Много фитоестрогени. Това е някакъв чай. Да, да, юки, но... чайче. И сега, тук женски хормони, брато, в пластмасата ще ни умрат, да, знаеш? Да, знам, да. Фитоестрогени. Затова трябва да ги разкараме тия... Това с стъкло носа това. Загрявам го, като го направят, отварят, е слено стъкло, защото иначе няма файда. Ма то даже е по-вкусно, като пиеш от стъклена или някакъв по-готин съд. Едно време колата беше в стъкло в комунизма и пиехме значи, по 20 коли. Тя не е само, че е нали, наркотика, ама с стъкло още по-готина. Сега продават едни стъклени коли по 3 кинта, 3 и нещо, 4 кинта едната, които са по формулата от 1190 и някой години. Ми те нямаха ли, има ли кока вътре? Едната е с кока, но те само с билката. Аха. Кола е. Има билката, но коката, съжаление, няма. Но ефекта го няма, да. Ако имаше кола с кока, щехме да сме още по-добре, защото билката кока е супер. Не е да шмъркаш, говоря за билките. То тая феминизация си продължава, нали не стига, че и хормоните, които приемаме като ядем месо, примерно и пластмасите, но аз те извиках да говорим за това обръщане на ролите на мъжа и жената, което е традиционното, понеже с нея като сме разговаряли, ти кажи до какъв извод стигнахме, защото ти ми кажеш, че прави впечатление напоследък. Абсолютно ми прави много голямо впечатление, че последно време много се обръщат ролите мъж и жена, като ако преди е било, нали така, прието жената да седи вкъщи, да не задава излишни въпроси на мъжа, той да действа напред-назад и така нататък, в момента е някак си много тенденциозно да е обратното. В смисъл, мъжа да не върши кой знае каква работа, жената да е по-властната, с повече възможности, с, ако така, ще повече пари. Сега ще ви кажа защо. Нали, ти хубаво си задаваш тази тенденция, тя положение ще става още по-зле, защото просто рамката на света не е човешка. Оп, колега, чувам ли се едно, две, три? Рамката на света, в която живеем, вече не е човешка, не е истинска. Значи рамката, която се промени след Френската революция и всеки ден се променя все повече и повече света към нов световен ред, ред, който е срещу Бога, това означава, че нещата не върват по Божия закон. Като създадеш условия, които не се командва света от 10 Божии заповеди, се командва от административни неща, които са хиляди, стотици хиляди, които ограничават реалната свобода на мъжа, на индивида. Значи, един мъж, който ако кара по мъжки, той трябва да убити да е затвор. Аз, примерно, при моя живот го планирах до към 33 години да остана жив и живеех по този начин. Обаче Господ ме спаси, аз се бях отписал 33, викам, това е последна година, правих голям рожден ден, 500 човек. Христовата възраст. До края на годината съм опукали, защото бях влезъл в такива конфликти, че, нали,
със сигурност ще е да ме опреснат. Но аз нямаше се дам, нали? Въоръжени до зъби, сборехме се. Времената се променят всеки ден към все повече и по-лошо. Така че тази тенденция, те жените се ямрънкат. Значи, за да може да има свят материален, като този, който живеем последните 200 години, да е близко до правилния свят, то ние трябва да живеем по християнския закон и по 10-те Божии заповеди. Иначе ние живеем в момента в езически свят и то по-лошо, даже материализъм, в който свят, в който липсва Бог, който е по-шибан. Значи дори в света, в който е било езичество, когато хората са изгонени от рая, значи Адам и Ева, ще ви преразкажа историята, Адам и Ева са първите хора, Господ създава по своя образ и подобие мъжа, след това създава жената, за да му бъде другар, да му помага и да са заедно. И след като нарушават вече закона, тъй като дървото за познанието за добро и зло, те вкусат от него под въздействие на змията, оттам нататък всичко се променя, целият свят се променя. Господ се досега и казва, вие не направихте нищо, заразихте те с ДНК-то на злото, от тук нататък разрушихте целия свят. Тоест не е имало битка между животните, не са сияли едно друго по това време. Мъжът и жената не са били това, което сме сега. Значи, съвсем други същества. След това разбират, че са голи и почват да мислят други неща. И оттам света се промени и хората изпадат в езичество, защото Господ дига ръце от тях и ги остава на произвола. През това време, разбира се, децата на Адам и Ева, едното е Каин убива брат си, създава света на демоните, т.е. падналите ангели, които правят революция срещу Бога, създават един свят, в който те се обявяват за богове и останалите, всички хора, които се раждат, им се молят на тях. Т.е. това е времето на езичеството, преди Христос да дойде. По времето на езичеството, обаче, Божите закони пак са важели по друг начин. Може да ви ги прочета, ако искате, от Библията. Т.е. тогава един мъж има възможност за много жени. Нали? Това е полигамия. Не се е държало един мъж да бъде с една жена. И най-вече закона е бил на силата. Т.е. аз съм по-силен, аз налагам своята воля. Там закона за любовта, който Исус Христос дава на хората, закона за милосърдието, за състраданието, тези най-важни неща, които ни правят човеци, създадени по Божия образ и подобие, изчезва. И сега сме живеем в един свят, който едните са атеисти, т.е. вярват в материалната матрица, и това е в материалната матрица, ти като нямаш Бог, ти си равен на това стъкло, защото то е пясък, и по теорията на Дарвин, в която те вярват, че няма душа, и те са малко да го щупа, както тебе, ако ти не вярваш Бога, значи ти не си човек, чупа те и те изхвърля, нали? Въпросът, че за да си помисля да аз искам да те щупа, нали, това означава, че душата ми трябва да е настроена в зло. Така са били хората след грехопадението от Адам и Ева. Той тогава Господ дига ръце и след потопа, защото всички знаете, че тъй се размножават хората, стават падналите ангели, правят с поколението на Каин същества с друго ДНК, които не са човешки вид. Приличат на хора, но не са. И той вече дига ръце и ги избива, остава само Ной и остава тримата му синове. И наново се... Тогава той прави нов закон и казва така, не трябваше да избиваме и цялата земя и всичко живо заради човека. Човека от младини носи зло в сърцето си. Значи, промяната трябва да стане от сърцето на човека, за да се наредят нещата в... И сега човек, понеже се ражда в матрицата, какво се случва с него? Фащат го в очи, деца, майка ти, понеже тя не слуша мъжа си, защото мъжът не вярва в Бога. Значи, така върви пирамидата. Бог отгоре, главата на мъжа е Бога, главата на жената е мъжа. Ако така не върват нещата в пирамидата, майката почва и детето да възпитава неправилно, защото тя вика, аз живея за себе си. Ти не живееш за себе си, защото вече ти живееш с един друг човек. Една плът, една кръв ставате. Виж, и това е много интересно. Тоест, ти ставаш плът от плътта, кръв от кръвта ти, този човек, който се сливаш в едно и ставаш съвършения организъм. И това се случва, нали, след Ной, когато... Мога да ви го прочитаваш, сега ще го намеря, защото това е важно нещо, за да знаят хората какво става. Дъгата, между другото, която педерасите са взели, са откраднали. Всъщност дъгата, това е законът, на който Господ казва, вижте какво няма да правя повече потопи. И дъгата е свръзката между земята и Господ и небето, за да може да каже повече с потоп няма да унищожавам животните, хората, заради злото сърце на човека. И сега за змията и значи, ето, сега ще потърся.
Той е феминист. Ма той има голяма разлика в поколенията, дори твоето поколение с моето. Примерно моите родители, майка и татко е много по... Майка слуша баща ми, в смисъл много по-заедно. Разликата е доста голяма. И сега, това е защото времената на Антихриста напредват. Много бързо. Много явно. Бързо. Виж, ето казвам ви, ето сега това е глава Битие, първата глава, 9 стих, 7, сега ще го намеря на бързо, защото съм си го отбелязал. 9-7. Значи след потопа дават ни елементарни програми на човек и му каза, подете се, множете се. Това е най-важното нещо, нали, което преди 10-те Божии заповеди. Тоест, подете се, множете се, ширете се по земята и се умножавайте на нея. И рече Бог на Ной и синовете му и с него. Аз сключвам с вас завет за потомството ви и подир вас. И всяка душа, която е с вас и птиците, издобитък и всички земни зверове, които са с вас и всички изчезнали от ковчега са всички земни животни. Тоест, отново сключва завет за мир. Сключвам завет, че няма да бъдете изтребвани от водни потопи и че няма да има потоп, който да опустошава земята. И рече Господ, ето знака на завета, който сключва между мене и между вас и всяка жива душа, която е с нас до вечни родове. И поставам моята дъга в облака, за да бъде знак за вечния завет между мене и земята. И така, и когато направя облак на земята, ще се яви дъгата ми в облака. И ще спомните моя завет, който е между мен и вас, и между всяка душа, живееща в плът и кръв и водата, и няма да има подоб да изтреби всички хора. Това го казвам важно между другото за дъгата, защото това се отвори маса народ да знае, че педалите нямат нищо общо с дъгата. Но те, както винаги, крадат, сатанистите крадат истината и я приначават. Същото е за всеки един символ. Значи, както е символ на окото, което масоните използват в пирамидата, която слагат на велики архитект на населението, и Господ е с неговото всевиждащо око. Но масоните казват, не, Господ дигна ръце от нас, както каза преди потоп, и затова ние си избрахме сатаната за нас Бог. И той ни гледа. Това е велики архитект на вселената. Т.е. той е архитекта, който реално ли работи под ръководство на Създателя. И оттам всичко се обърква. Няма какво да се притесняваш, че света ще бъде много по-жесток. Значи, предстои узаконяване на канибализма. Предстои узаконяване на инцеста. Това е сложно, което за инцеста. Има специални заповеди в Библията. Значи, кой какво трябва да прави. Така че това въобще... Това най-малкият проблем. Значи, не се страхува и това. Няма как. Ти живееш в свят, който не е по Божия закон. Значи, мъжът ти, ако иска да си изкара да оцелее в тази матрица, първо той трябва да живее по-мъжки. Той, щом излезе от вратата на къщата си, която не мога да изплати, защото са го забили банките. Се качи в колата си, която е шибаната кола, която се качи и му кара да кара с 50 км, защото му караш с 100, па да те спират през 5 минути, да сложи, той му сложи колана, той се скупява. Значи, всички тия ограничения, освен това прие женски хормони, той загива. От всякъде. Освен това, те те дресират от малък. Да не бъдеш мъж. Как? Първо, и те правят стадни игри. Значи, първо, индивидуалистите никога не ще. Трябва да си винаги в някаква организация, в която да се знае какво правиш. Футбол, волейбол, баскетбол, глупашки игри, в които се включат маса народ едновременно, за да може да има общество, стадо. Разбираш? Значи, стадо, в което много лесно, като направиш едно стадо, който иска да ръководи стадото, купува лидера, ако не го сменя. Така че няма какво да се очудвате жените. Вие, ако искате да имате мъж и да карате по истинския закон, трябва да се търсите християнин. А ако си търсите атеиста, атеиста може по всяко време да ти унищожи. А пък... Аз трябва да си търся този, християнка. Да, този, който не е християнин, нали, езичника, той има право да има много жени. Ти си животно, примерно, в негото очи. Нямаш нищо общо с хората. Както евреите, те знаят, че другите хора са животни. Те не са хора. Ние сме животни в техните очи. Mm-hmm. И не ни броят, разбираш, и за него може да резне гърлото, както реже на телето храната, защото те знаят, че са богоизбрани, са такива наистина, са по-съвършени. В днешно време, кои са евреите? Защото аз чувам, че при някои тия, които са евреите в днешно време, не били истинските евреи. Значи това е от Давидовото коляно, които са... Значи тримата братя, където стават от Ной. Сим, Хам и още Сит. Ситовото коляно, Сим, Сим. Оттам тръгват евреите, Аврам. Симитите. Значи, от другия брат тръгват, от Хам тръгват черните и робите. Те наследяват Африка. А от третия брат са белите европейците, по принцип. Така, ето, трябва да семе да се задълбае човек, да прави родословното дърво, но само, извинявай, да видите, само ти кажа третия брат, защото излезнаме от главата току-що. Но както и да е. Няма как, разберете. Ако искате да спазвате в закона и да живеете в
закон на Божий. Това е, ако сте езичници, може да карате по Стария завет. Стария завет, какво се казва? Прелюбодейство не може да има. Значи, ако те фанат, ти си женен. И ви фанат прелюбодейците, и двама трябва да се избият. А то не трябва ли отвътре да ти идва да не... И сега не може, защото това е физика. Значи, ето казах ти, плодете се, множете се, и ти каза Господ, той ти дава закона на физиката в телесното тяло, ти имаш. Нали само с една жена и с един мъж? Да, но това е, когато си християнин, когато си езичник, няма проблеми. Okay. Защото тогава хората, когато унищожава хората след потопа, той им дава някакъв шанс първо да се развият отново. Като се развият, тези трима брати създават поколения, отново се случва заразяване генетично, т.е. каза така, падналите ангели слизат, взимат жени и правят микс между тях. Това е микса джия, може би от Хамовото шефа на Вавилон, т.е. на куш сина му Нимрод. Нали? Той е огромен, силен, командва животните, влияем с хипноза и така нататък. Той е с свръхчовешки сили. И създава, той каза, ние ще бъдем богове, правят вавилонската кула и така нататък. Т.е. за езичниците така се разделя света, едните остават верни на Бога, другите си фащат другия път. И ти трябва да избереш какъв си. Сега, въпросът е, че ти от малък, каквото и да избереш с душата си, ти трябва да се пребориш с тялото ти, което вече е разрушено. Тъй като от малък те ти казват, огажди си, яш захар. Ти от малък ставаш наркоман на нещо, което е по-силно от кокаина в научните изследвания. Значи ти си вече един наркоман. След това ти почват да казват, прави си каквото ти е кеф. Какво значи да ти е кеф? На тялото, значи голяма част от нервната система в шкембето, стомаха. Значи ти вкарваш разни неща, получаваш различни хормонални удоволствия. Това е търсене на химическо удоволствие, на нисък клас удоволствие. Нисък клас удоволствие, значи ти се принижаваш към животните. Ти си ставаш животно. Тогава няма нужда да се... Виж, тук тарикатите, барото си купуват жените като животни, защото жените са решили да бъдат животни. А пък те мъже, които мрънкат... И мъжете мрънкат, и си търсят да, животни. Да, защото мъжете, които мрънкат, че тия били курви, били боклуци, били наркоманки и пияници, те мъже са ги направили такива наркоманки и пияници, защото им е много по-лесно да те надрусам по цял ден и ти да не знаеш къде се намираш. Разбираш и аз да си правя каквото си искам. И да ти фърли едни пари. И това е. Разбираш, ти нямаш вече персепция, как на тия прости думи английски, нямаш усещане за истината. И за всичко е виновен мъжа. Значи не е виновна жената, но в момента жената не може да сърди на мъжа, защото света, който е изграден след Френската революция от всеки ден насам, той вече абсолютно не отговаря на човешките норми. Отговаря на нормите на хората, които не вярват в Бог, т.е. материалистите, и на езичниците. Т.е. езичниците и материалистите могат, защото те знаят, ти си стока, няма проблем, аз бачкам, фърлям тия ни пари и това е. И имам още 3-4 като тебе. И въобще не ми дреме. Ако искаш, кажи какво си иска, ритъм те в газа и това взимам друга. А пък ти си готова да вземеш парите и се продадеш. Това е на въпрос също на личен избор. Но ако тебе средата те е възпитала от малък наркоман, говорят и на физически удоволствия, спасението е много трудно, защото първо трябва да осъзнае човек какво е. Значи, ако той първо, ако иска да имаш самочувствие, да си до голям тарикат, не значи да имаш 1 000 000 и 100 коли и да си много добре облечен. Това са крайните последствия неща, по които всяко време ти мога да загубиш. Защото ще дойда аз един як, ще избия зъбите, ще вземе колата, както едно време келещи се разкарваха с мерцедеси, биеш му два шута и се качиш на колата и си я караш. Разбираш, и я фърляш едно дере. И той нищо не може да направи. Като ми се правиш много важно, ти взема за ланеца и часовника и това е. Тоест, ти трябва да имаш някакви вътрешни качества първо, които ти дават самочувствие. И пак силата не винаги е полезно качество, защото ако ти си зъл като по сърце, тази сила ще граби невинните. Но ако тази сила се ръководи от добро сърце и от любов, тя ще помага на слабите и ще наказва силните. И всичко пак, както всеки път на всеки ни разправям, битката отвътре навънка. Вие трябва да си прецените. Хора, имате ли вечна душа? Вие хора ли сте създадени по Божия образ и подобие? Или сте животни, значи, които пак имат някаква душа, но карате по животинския закон и за вас след смъртта, ако не сте християни, отивате в ада. А другите, които са материалисти, те са най-добре, защото е с стъкло, камък и всякакво неодушевен предмет, който за тях, те са най-страшни, между другото, и те са най-опасни и най-жестоки. И поне света се ръководи от 200 години от такива хора, ние виждаме резултата. Виждаме резултата. Първата световна война, фалшива игра, 20 милиона народ изтрепа, без нужда. Второ световно изтрепа 60 милиона. В американците избиха 5 милиона в Виетнам. Защо? Къде е Виетнам? Избиха в Корея 2 милиона и половина, а някои казват и повече. През това време десетки войни се водят от 200 години, се избиват деца, възрастни. Защо?
Значи, това са жертвоприношения. С две бомби пуснаха в Хирошима на газата и избиха 250 хиляди души. Това са двете градчета, в които има най-много православни християни. Значи, ето един прост човек може най-елементарно си направи сметката при тази информация. Света се създава рамка, в която се храни властта на тези хора, които държат тази рамка, от кръв и убийства. И от жертвоприношение. Значи, едно време истинските битки между мъжете се водят. Ти идваш с армия от 100 души, аз от 2 или 1000. Но той, който води армията, е мутре, по някое време той казва, бе, дай да се биеме двамата отпред, който спечели и свърша войната. И това се е случило много пъти. Сегашните големци, понеже те също са наследници, те са наследници по кръв на първите хора, които са се обявили едно време за царе от Вавилон, които са се отрекли от Бога, защото той ги изостава и се молят на демона, архитекта на Вселената. Те също имат претенция, че са висши. И наистина те са физически, някои от тях, и умствено много по-силни от останалите, поради факта, че това поколение наред се натрупало. Първо, начина на живот, второ, силата, която им дава мистичния свят. И ти генетично той те превъзхожда. Обаче той не излиза да се бие навече на фронта, но те си играят помежду си шах. Както примерно с теб играем на тенис. Има и правила на тениса. С теб играем на табла. Нали? Те си играят с едно на шах. Значи те са си... Те се познават от университет. Те са роднини. Обаче всеки вика, аз ще превзема повечето свят. Сега ще гепа тука и почва война. Те не се убиват помежду си. Значи те си фащат армиите, хиляди хора. Единствените убити, единственият цар, който убиха, е цар Николай, комунистите. Защото организираха преврата в Русия срещу царската власт. Неговият първи братовчет, английският цар. Последният руски цар беше убит от първия му братовчет, англичанина. Там за Распутин, нали си че? Значи за Распутин е много интересна историята, но тя е за друг разговор, защото тя, английското разузнаване реално убива Распутин, защото Распутин спасява царевич, т.е. руският цар няма наследник мъж. И най-лесно е династията, най-хубаво е, като приключи царя, остават жени и някой друг превзема царството. Първият му братовчет е английският цар, разбираш, те са всички роднини. Те като ги виж на една снимка са като близнаци. И всички се радват, защото те са болни от хемофилия. Знам дали знаеш какво е хемофилия. И другата болест, която се казва... Аз не знам какво е. И другата е вампиризма, казва се порфирия. Значи това са реални болести, порфирията и хемофилията на кръвта. Mm-hmm. Усмесването на тези фамилии помежду им, те се извръстяват. Значи, порфирията е вампиризъм. Значи, мой приятел, на който съм му кръстник, аз така и разбрах преди 20 години, християнин, културист, наш човек, джазмен и така нататък, са ожени и жена му почина млада, защото не разбраха, че тя е болна от вампиризма. Какво значи вампиризъм? Значи трябва ти един ензим, иначе трябва да пиеш кръв в него. Това е наследено от вековете, когато канибализма и това и пиенето на кръв е било... Това, но имат лекарства за това нещо. Английската кралица и целият английски двор са болни от това точно нещо. Точно това си мислех. Не, те са си болни официално, за... плюс хемофилията на царя, сина на царя. Хемофилията е друго, тя ти изтича кръвта през това. Тоест, това не се задържа. Тоест, ти имаш нещо против човешката кръв, което е смесица през тия демонични години. И царевич го спасява всъщност Распутин, който е монах, който с през кралицата, с много така, с православните таинства, защото ти имаш много 6-7 православни таинства, които е причастието, едно от най-силните, с което може да се очистиш от ДНК-то на демоничните сили в тебе, което се пренася през бактериите, до другите таинства. И тогава английското разузнаване, което иска да разруши царската фамилия, за да ограби всичко, му прави преврат и го канат на една вечеря пред един бар от Станисов. Цак, слагат му отрова, обаче отровата не го хваща. Той си тръгва отровен. Това един отива го мушка с ножката и пак не умира. И вече на моста на реката го застрелва и той пада и умира от отдаване, защото като му правят аутопсия, от умря от отдаване. Тоест Господ го пази до край, но не толкова много. Разбира се, пиара, както това е, че той е бил развратник, че това е нарочно, за да разрушат добрите дела на един човек. Това е англосаксонската схема, тя винаги така прави. Тя влече и Толстой едно време и го направи сектант. И Толстой, когато искаше да се отрече от сектата си, той умира на една гара и вика свещеник. И майка и английският там агент, който му е солта шак по цял ден, каза не викайте свещеник и дъщеря му и тя там и вика свещеник да се изповяда, поне се очисти от греховете на това и заминава си така направо фада. После дъщеря му разказа всичко, защото тя след революцията бяга в Америка, създава си фабрика там и тя се възвръща към това нещо. Но
Разкажа нещо много важно, защото на хората ни е понятно жестокостта на това. Всички знаем, че трябва да се убива жената, ако я фанеш да се изневерява. Mm-hmm. Знаете ли това нещо? Не, това не го знам. Така, сега ще ви го кажа защо става това. Нали, след Аной се появява от едното хамовото коляно, нали, започва отново намеса в ДНК-то ми и те стават различни хора. Шест пръста, великани и така нататък. Другите са другото коляно на Яфет и симитите, където са еврейското коляно. Стига се до Аврам и това са, не знам, като години ще ви излъжа, защото не съм ги проверявал. В един момент Аврам появява се Господ отново и почва да говори с хората. Тогава ги е зарязал, разбираш. Остава Ной и действите. И му казва, виж какво, мръзна ми от другите. Тебе ще те направя от всички. Ще ти дам царството, ти ще бъдеш най-велики. Но от твоите чресла, т.е. от него, трябва да се размножат чистата раса, която да няма това ДНК, което е мутанското. Как се пренася ДНК-то, преди да продължа тази тема, ще ви кажа няколко прости примера, може би съм го казал и друг път. Тялото ти има около 10 трилиона клетки, грубо. Всяк плюс-минус, никой не знае, нали? Те фащат няколко квадрата сантиметра, слагат по форма и числят друго. Но вътре в твоето тяло, в нашето тяло, живее 10 пъти повече, т.е. 100 трилиона различни микроорганизми. Тези микроорганизми са паразити, бактерии, животни, които ти не можеш да ги видиш само на микроскоп. По-голямата част от тези животни не са живи в самия истински смисъл на думата за живот, защото няма ДНК информация, имат РНК, рибонуклеинова киселина. Така. Да, вирус, то не съществува. Това е полуживо същество, са едно наноробот. Ти създаваш нанотехнология, която вкараш в биологичен организъм и той съществува само докато е вътре в тебе и се храни от тебе. През цялото време ти яде хранителните вещества, зарежда се от твоята енергия и се инфилтрира в твоето ДНК. Като влезе в твоето ДНК, то ти остава поведенчески навици и ти дава команди без да разбереш. Значи аз така съм го поручил въпроса и то много отдавна. Абе, викам, що си трепат хората тия, защо това нещо? После разбирам, нали, наследниците на хамовото коляно, нали, които стават, са филистимците, те са пари братовчеи с евреите, те ги избиват, защото са шест пръста великани и така нататък, да се изгорят до дупка. Най-страшното заразяване е чрез сексуален контакт. Mm-hmm. Тоест, има такава наука, която е крият. Телегония. Да не правя безразборен секс, защото рано или нещо, да. Рано или късно ще фана нещо. Не само. Ти се разбиваш. Жените най-вече за тях. Най-скъпото нещо е девствената жена. 19 век един последното официален експеримент, който се знае това от Библията. Прави един известен лорд. Забрави го как се казва. Експеримента, в който много е прост. Пак ще го кажа и друг път съм го казвал. Значи взимате на девствена кобила или девствена зебра, ще изложа коя двете в експеримента. Кога не кубивате, да кажем, чука я мъжка зебра, нищо не може да забрани, защото междувидово, все едно лисица и вълк. Обаче, след това минава коня, забременява я и се ражда кон на раета. Тоест, цялото ДНК остава. Сега, цялото ДНК се пренася не само чрез сперматозоидите. Всеки мъж, който мине през тебе, си остава ДНК. Добре, аз защото това съм го чувал на много места. Не знам, аз ти сега го потвърждаваш, че когато жената спи с повече мъже, всеки мъж, с който е спала, остава някакъв отпечатък в нея. Разбира се. По този начин ти, като я вземеш за твоя жена, ти взимаш на всички други мъже енергията по някакъв начин. Взимаш, да, но... Окей, добре. А, добре, при мъже не става ли това? А сега, мъже не взима ли? Сега ще обясня. Точно така. Сега ще обясня по този въпрос. Това го обясняваме за материалистите. Аз понеже се занимавам с спортна медицина от 7-8 клас и после с микробиология 10-12 години, изследвам тия въпроси от една точка да съм по-здрав, по-силен, по-умен и да мога да се справям с глупостите. Случайно, нали, тези неща ми изникват. Докато четеш Библията. Библията има цяла глава за микробиологията, Левит се казва, в нея ще дам точна информация за това нещо, но аз преди да стигна да ви го прочета, то е на 2 минути. Какво става? Значи, за да стане, евреите им казват така, за да остане вашето ДНК чисто, вие може да имате 10 жени, но някой барнете жената, трябва да убиеш. Защо? Защото когато, примерно, някой ти чука жената, той си оставя цялата микробиология вътре. Обаче какво се случва? Там е тъмно и влажно. Значи, по принцип, слънцето, Бога, светлината убива бактериите и всички видове микроорганизми, които излезат на слънце. Значи, по проста логика, някой друг е направил тия микроорганизми, за да променя ДНК-то, който от тъмнината. При влагата се развият много повече. За няколко секунди те стават трилиони, квадрилиони, садрилиони, мандрилиони. Ти чукаш жена си, минава ти през канала и ти влиза направо простата и променя твоето ДНК. И то удари, твоите сперматозоиди носят
това ДНК. Давам ви още материалистичен пример за уважаеми зрител. Има една болест по котките, която над 50% до 70% в повече от градовете и държавите хората са заразени, някои са 3-40%, тази се казва токсоплазмоза. Животно, което живее в тебе. Живее в мозъка ти. Команда те. И, така да и ти казах какво да правиш. Самоубийство. Какво да ядеш. Mm-hmm. Да, вече те са психично болните. Значи много хора са заразени токсоплазмоза. Тоест, ти от дете като се заразат, ти не можеш да се справиш с оле-ле захар, оле, после глупаците почват да ми пушат разни треви, цигари, наркотики. И то дори човек не осъзнава, да, че не, той се другира, това. Той го убиват. Системата те прави да си идиот, разбираш, ти първо не мога да вземе. Майка ти не разбира, баща ти не разбира. Защото не са християни, не знаят, че е грях. Разбираш, мен баща ми е казал малко, само тапаците пушат и пият, това смутаняци. Аз искам да съм герой, да съм рицар, да ги убивам, викам, как аз няма да пуша, няма да пия, това за бълъци. И аз съм успял да се справя с това нещо. Пуша пури от време на време, защото като бачкаш невротиксия, това е наркотик по принцип. Никотина, който те концентрира и те успокоява. Сега, понеже не се занимавам с нищо, пушиш един път. Пора не пихаш. Подри, като милионерския живот, като изкараш пари, ти се отравяш. Защото ти се фашаш да бачкаш, фашаш матрица и почваш. Пури, мури, дури, не спане, идиот и накрая умираш. Нали? Но бавно умираш, ако имаш пара, може караш много време, защото те си сменят органите, сега кръвта ще живеят по 500 години, а бълъците ще гният рано да умрат. Но, давам ви с токсоплазмозата. Какво се оказа? Бе? Има и още такива бактерии. Значи има страхотни животни, които влизат в тебе. Те са при невроните. Невроните са така, докато предава се невротрансмитър, т.е. спорти знае. Като правиш мускулно съкръщение, праща сигнал по една система нервна, те са едни частици, невротрансмитъри, норадреналин, норадреналин, ефедрин и аминоксидин се произвеждат. Те слетат, като ще и казват, мъдни пръста, така, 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 така. За да се изпрати сигнала, те се не се докосват, ами са едно до друго и прехвърчат, разбираш, тези информации. Сега, тези гадини, които са, животните се закачат, точно влизат и в нервната система и при невроните се заселват и се хранат от тая енергия, която се произвежда, защото допамин от различни... А те застават между... Те се заселват тук. Дори организма да отиде и да го смачка с имунната система, с метилацията, значи то, като изяде една клетка, се впие в нещо, от яде и се рена и така нататък, то после влиза в ДНК-то, РНК-то, влиза в твоето ДНК и ти вкарва в твоето ДНК поведенчески нещо, което те кара да правиш пак, разбираш, искаш това да повториш. Тоест, то те обучава направо да искаш разни неща. Ти не си психологически, има такъв момент на обучението. Метода на доктор Павлов в Русия, знаеш, храни кучетата и режим коремите, първо ги храни и прозобрено време, като светне червена светлинка. След това им реже коремите, светла червена светлинка и гледа, че се отделя храносмятане сок. Гадо е, разбираш. Или със слюнката също. Да, да, това са такива гадини, разбираш, които това са ясни неща, но те за да може... И сега ще ви го прочета това за прелюбодейство, защото след това Господ го дава, дава ти подете си множете си, много специален закон, и след това в Левита това е за... Значи, първо микробиология, обяснява ти какво да ядеш. Какво да не ядеш, като си миеш ръцете при храна, като си болен 7 дена карантина, 47 дена карантина, разбираш ли? Всичко това е за да може тия микроорганизми да не вземат върх на собствената ти воля. Но ти като не знаеш, че съществуват, като никой не ти казва от малък кое е добро, кое е зло и също кое трябва да се бориш, те първо аз те захранвам. Първо ти за наркомана, какво става, брат? Той ти дава безплатно наркотика, после ти убиваш за този наркотик. Всички ти са такива. Как ги прати курви, иначе идват, дават ти пари, а моето момиче нати, ти свикваш с мангизите, ела само да се видим на кафе, да, накрая бе, след ти сточичка, те си ги връщат после от тебе, разбираш? Същото и с педалите, педалите си правят секта, те си правят на бас и казват, той е красавец, че му дам, аз ще го направя пръв и си казват, идвам ти се обаждам, брато, 10 бона, аз да ти направя една свирка, хоп, аз си я приврза заем с него за 30 бона. И готово. Това говорят и за реални примери от нашия живот, защото аз се движа с всякакви хора, много съм интересни да изучавам и по целия свят. Тоест, ето сега дават пари на цяла Европа да не работят, те са деградирали, разбираш. Ти ставаш наркоман, готов си да си продадеш газа, всичките си права да си подадеш само и само за да вземаш нещо с тези пари да си играеш на електронни игри, защото те не правят реален живот. Те си играят на електронни игри, лъскат там бастуна, се чукат с това и ядат разни бокуци, се другират. Това са съвременните хора. И първото нещо е той да осъзнае, че е зле. Нали? И ако иска да има самочувствие, не да се прави на важен пред другите глупаци, защото важно е Господ, какво мисли за тебе, не е бай хуй, какво мисли. Мене ми те си някакъв тапак, дали ще ми поляска, защото той е едно говедо. Мисли по-големия, като имаш вече мерило по голямата стълбица, си казваш, бе, чакай, аз нещо се обърках, дай да видим аз по този закон, аз каква воля имам, бе, как мога да не ги ям тия чипсове, какъв смутеняк съм. И почваш няма да ги ям. После това ги. Така се борба трябва да има. А никак си зарибен, ти не знаеш какво си бориш. Ти го търсиш това, разбираш. Аз искам да говорим и за... Защото много млади хора пък гледат и да се подчертая това нещо, че
примерно моногамните връзки по християнските принципи, това не е нещо, което е от живелица и което е лошо. Не от живелица, това е виса, здравословно за тялото, а най-вече за душата. Аз се фащам, примерно като излизам с някакви жени и искам да стане нещо по-сериозно, аз почвам да влизам в ролята някакъв превъзпитател. Така трябва. Сега в тия времена няма, брат, слушай се. Обясни, аз това занимавам цял живот. Значи аз с жените се занимавам по принцип цял живот, но това за без жени не става. Особено хора, които са мъже и имат мъжество в себе си, те ако не харесва жени, да се само се фърват пред джама. Разбираш, съм убият. Не мога гледаш сини очи, гледай. Господ го е създател, то ти радва окото. Виж, това е, какво да направиш? А вече мога ти радва и тялото му, поне окото. И ти ако не можеш това да оцениш, ти си умрел, значи ти не можеш да оцениш красотата, значи ти си вече изрута. И пълно с такива нещастници. Но, като всяко нещо, брат, ще бачкаш, значи кога ми дигаш гири, тук аз спомня какъв бих си станал, така почваш да възпитаваш детето, защото те са като деца ти, момичета. И някой изрут може да го развалил, ти ще трябва да го лекуваш. А за да лекуваш, първо, едното е много трудно, трябва да имаш търпение. Значи ти си риба, търпелив си, упорит си също, това е така. Но ние сме колебливи, когато не сме сигурни. Mm-hmm. Но когато си сигурен, умираш. Ама аз искам да съм първо сигурен. Ами, значи не може да си сигурен, жена трябва да си направиш сигурен. Mm-hmm. Въпросът е да си сигурен дали толкова много те кефи. Въпрос, че сега в тези времена, които ти живееш, попаждаш по телефона и те викат. Виж, ти не ги познаваш. И въобще мъжете губят интерес да създават връзки, защото ако се търси, понеже обикновения, за съжаление, животинският мъж, който не е християнин, животното, нали, езичника и невярващи в Бога, категория и правим хора животни, езичници, хора камъни, стъклата, въобще са отрекли, че има душа, те нямат нужда от връзка, защото те не знаят какво е любов, нямат нужда от приятел и другар. Това са духовни категории, това не е като да ядеш, да пиеш и да чукаш, нали. Това са духовни категории. Физическото оттава по-назад. Те нямат нужда, те измерят нещата в материални. Категории казват тук за нещо, цък, цък, цък и край. Той не иска да има другарче. Тук вече е душевното усъкътяване. Душевното усъкътяване... Добре, да, извиняйте, че ви прекъсвам. Другия въпрос, който реално ние даже го поставихме, е всъщност, което мен вълнува вие да кажете като мъже, момента в който наистина смяната на ролите, в които пък мъжа, защото нали, до сега описахме мъжа с мъжеството и така нататък, но мъжа, който предпочита пък да бъде в женската роля. В смисъл той да се труди по-малко. Той не е за труда. Значи, труда не значи женската роля. Труда е наказание от Бога. Значи, това е нещо страшно. Значи, Господ изгонва Адам и му казва. Най да го намеря, сега ще ви го кажа, какво ви е казал. Да, за да знае жената тя. Защото нали, не изкарва пари с едно семейство. Ама парите са от дявола. Е, значи, да, не ама... дайте да измервате нещата. Вижте са. Не, не, Тодор, не става въпрос за към материалната гледна точка. По-скоро самия факт, че мъжа като по-силен би трябвало да е по-амбициозен, по... Амбициозен, обаче зависи за какво. В материалния свят, който е в матрицата е дяволска, ти трябва да направиш много неща по закона на дявола, за да успееш. Просто ти го казвам закона на дявола, какво е. Политик. Това е най-отвратителната дума, която всеки трябва да гледа към тези хора с презрение и да не си позволява да говори с тях, защото това е отвратителната утайка на обществото. Защото тези хора се наемат да решават съдбите на останалите хора. А пък с наркодилъра и с водника по-добре говори и с него, защото той не е, му е гласувано доверието от всички дебили, деца и възрастни, за да защитава тях интерес. Той е един идиот, който се е взел да погуби себе си и останалите. Но той е 10 пъти по-достоен от политиците. Тоест категоризацията в обществото не е правилна. Полицаят, който му е създаден за да запазва справедливостта, висшата от Бога, той запазва силата на политиците, които ебават майката на хората. Разбираш ли, матрицата е грешна. Така че човекът, той си каза така, ще ходя да бачкам, трябва да правя свирки на шефа. Разбираш ли? И няма мъжа, има достоинство, значи трябва да му избие зъбите. Окей, това е добре. Праскаш му една тупаница, един зъб струва 5000 лева, ще му чупа 3 зъба, разбираш? 15 000 лева и ще ме осъди и ще стоя в панделата. Ти ще ме вкарат в панделата, ти ще си фанеш трима. Като мене и те няма никаква. Ако искаш такъв мъж, ще го чакаш, докато той е панделата. Това не може да стане никога днешно време. Не, ще чакаш. Еми, да, да. Значи, това и те затова истинските са там затворили избити. Това, ти не можеш да се починиш на тази матрица. Та матрица трябва да се дърства мъжки. А ти мъжки не мога да действаш. Кой е мъжко? Той ми компютър не стана от мък. Защото отиде адвокат на дявола да работи. И да, че адвоката е вече на дявола. Това е много мръсно. То няма... Само ти изроди трябва, да, ще трябва нямаш точно, избор. Разбира да се тук да мишкува, защото това е мане от реална работа. Но това не е за него също. Той трябва да смече и да ходи на лов.
и да си отвича жени, и това е като, ако си различни, като си християни, трябва да слушаш аз мога и двете. Да слуша тебе. Аз мога но, и двете, просто. Но, много е труден в тая матрица. Видиш, по-малко изисквания. Важните изисквания от жените, те жените имат много изисквания. Сега, защото са по-слаби и нормално е да ги грабне дявол и да ги изкуши. Те са наказани да раждат в болка, те неща да раждат. Те искат да занимават с газа си. А това е единствената най-важна функция, която мога да направите вие, а ние не можем. Като си говориш и мен аз се изумявам как имат някакви, ми разказват как иска сериозна връзка, пък някакви фетиши има за групов секс, за не знам какво. Това, казвам... това е болест, това трябва, вижте. Ама това са някакви програми вкарани. Не, това са, бягай да рече от такива хора, това въобще, вижте, брат, това са дяволи, от които няма смисъл се занимаваме. Ние ги познаваме тия неща, има ги около нас. Но, те са вече много честно разпространени. По моето време, като млад, такива неща не е имало. Но на вашето време те е отвратителни неща, просто човек трябва да знае кое е добро и кое е зло. И да бяга на страна от него. Ти не можеш иначе да оцелееш. Нали, може да оцелееш, зависи какво иска да оцелее душата ти и тялото ти, но тялото ще оцелее болно от цялата тази работа, защото има материалисти, които са по-важно тялото ти и здравето. Затова ви разказвам от здравна гледна точка, че това е много страшно. Нали, всички тия рак, това заболяване, синдром на непредвидите имунни останалища, да не е спин. Това е защото всички тия бактерии се предават по този начин в тебе. И тебе имунитет ти е разрушен, защото те ти ядат през цялото време и ти затова загиваш и ти заминаваш. Там разни, как се казаха, пиломи, мапиломи, всичко това и най-вече с педерастския секс, аналния секс. Това е изход, не е вход, разбираш. Всичко там започва и човек вече се е извратил, за него това става. Ти ненормални с фетиш, ма е мани тая, ти лути си. Викаш супер. Ти ако си варварен, нали, кажеш да, добре, скъсай един-два пъти и свърлия. Обаче ще вземете фане нещо, трябва да си скафандър. Но ти си млад, имунитета сега няма да те удари. Дай да към 40 може да те удари. Полека-лека рака се развива 10 на години. Към 55 почти загинал, не? Изкуши се, я изкараш ене. Повечето хора не стига до пенсия. От тази работа. Така че, само ще ви кажа сега много важно нещо. Ето тук е написано в Левит. За тези, които са езичници, не са християни, но Господ създава закон преди да се яви Исус Христос, преди света да се владее от любовта, милосърдието и състраданието. Това са най-главните закони, не да, къде да паркираш с колко километра. И тук, във втория стария закон, ето сега пише най-хубавото нещо, да си знаете. Значи да знаеш, ако някой хули баща си и майка си, да бъде умъртвен. Това също е много важно, защото оттам започват нещата. Повечето млади келеши искат да излезат сами да живеят, за да може си канат мацки. И затова отиват да бачкат да стават слуги на някои от малките, не могат да развият себе си, за да могат да трескат. Ама ебе, какво ще трескат и се карат с майка си и баща си по цяла нещо. Трябва да слушаш майка си и баща си. За съжаление няма как. И майка има Юрка още. 79 години, хода носи билки, поддържаме това и здравето. И баща ми на 81. И след това е, те си Юрка, защото аз съм син, байхо и никой не съм. И това и аз викам, добре. Защо да не се смирим пред баща си и майка си пред Бога, а се смиряваме с някакъв изрод в офиса. Разбираш? Или някакъв милиционер, който ми юрка, или някакъв политик, който никой не съм го виждал. Или някакъв глупак, който ти казва научите, че ти не си с модерни дрехи и не ти хубава колата. Ма кой си ти, бе, аз не те познавам, не те видя никога, не ме интересуваш. Значи трябва важните неща. Пирамидата наистина. Те ето са. Второто най-важно. Ако някой прелюбодейства с омъжена жена, ако някой прелюбодейства за жената на ближния, да бъде умъртвен, прелюбодейца и прелюбодейката. Майка си рък. Който, да, който легне с бащата, с бащината си жена и открил глотата на бащата, двамата да бъдат умъртвени. Значи всичко тук е обяснено. Кой да легне с снаха си до животните, защото има високовляя по живота, са животни, сатанистите това го правят, това е сега много модерно. Гледах даже в Германия и съзнава един с кучето си, това е жената. Зоофили. Така, гадини. Това е нищо ново под слънцето, разберете, това е било. Веше става открито и то става на надолнище. Жените са нещастни, понеже те както са така по-слаби, те обаче, понеже змията ги прецака едно време, те пак усещат нещата, че не върват в това посока, но трябва мъж да има до тях да ги насочи. В някои отношения те даже може да се поправи, защото имат по-силно усещане, сензативност и при уния повече малко с разума сме станали, те имат повече ефектно усещане, усещат с интуицията, така да се каже, сърцето си и супер организъм е мъжа и жената. Съвремен. Обаче, такива глупости, не да разговаряш с такива красавици, разбираш. Знам, че искаш да чукаме готини мадами. Първо трябва да се излекуваш от извратеността, която си развил. Те да си значи, правят оргиите, аз не съм развил. Просто ти казвам какъв ми е опит. Всеки развива. Значи, ето сега те ни зариха с порното, като падна комунизма, почнаха 100 канала телевизионни. В телевизията в комунизма беше една телевизия, 12 един свършеше, другата започваше от 5-6 часа и свършеше два телевизионни канала. Край.
Сънчо, легаш си, един криминален филм, четеш си книги, ставаш професор. Колкото и да е, колкото и книги да прочеш, мозъкът се развива, въображението се развива, после седиш, хората си говориш, ставаш, мога да говориш. Иначе ставаш само зрител. Поснаха 100 канала. И 100 канала, 20 канала с извращение спорно. И те ги гледат всички по цял ден. И човека и казва, аз съм морен, дай си удара, дай си удара. Най-накрая то вече ти влиза в коста. Те и жените ги гледат и за това става. А жените се разболяха от това. Това съм го забелявал при 4-5 години и не знаех, че има такива жени, които да гледат порно. По едно време, вече гледат. В това време не гледаха порно, това е отвратително и те повръщаха. Сега са загинали тотално. Те гледат повече от нас. Това е най-страшното нещо, което разбрах преди 4-5 години. И викам, обаждат се такива, искат, викат секс, викат, аз да ви познавам, викам да се видим тя, коя държава, вика с балеме по интернет. И аз нямам камера на телефона, първо викам. Нямам, му е чупен. Компютъра ми от 100 години, той няма камера. Викам, аз не мога. Камери, това не го знам. А, се забавлява. Пари предлагат за такива. Жени. Ай, готини. Вика, виж ме, аз. Викам, положението е трагично. И може би трябва да се говори малко, нали? Повече аз затова да идвам при тебе, за да може да ги замислим хората. Защото те не се замислят, те карат по течението. Разберете, уважаеми зрители, социални, те ни мразят, те ни обичат, не им дреме. Матрицата, в която живеете, е най-нещастната и отвратителна матрица. Живеете в най-фалшивия свят, всичките храни са отровни и всичките зрелища, които са по-страшни за душата и тялото. Защото Господ, когато идва Исус Христос, той създава нова система. Евреите си пазят кръвта по тези закони, които казах с левите, за да не се заразят от микроорганизмите и това е свещен живот. Не мога да ги барнеш и те са различни вече, защото това са хиляди поколения. Те имат по-висок тестостерон от нас. Съм правил изследване на евреи. Те са по-яки, по-умни, виждаще в музиката, в математиката, защото те просто са се запазили и не са станали добитък. А нас ти превръщат добитък, защото той те заребява от малък към разни джунджури. Индианците отидоха в Америка, фърлиха им джунджури и им взеха златото. И ги избиха. И ги убиха с болести. Които болести докараха от Европа и ги размножаваха чрез одяла, отравяха това. Тоест, и така искат да убият всички нас да бъдем добитък. И ти си пристрастен, ама аз вика не мога без това. С какво не може, брат? Значи без ядане има един културист, един англичанин с края една година. Знаеш? Да, една година. Ева, човека жив, здрав и така нататък. Значи без ядане ти храниш бактериите и животите, те ти казват, че искат да ядат. Аз първо ние поне сме чукундури, дето дигаме штанги. Това е болест. Това е етапизъм, културизма е за най-големите говеда. През 2 часа ядене, развиш и ходиш си ни турби си. Това е заболяване, което съм се отървал. Нали? И наливане с вода. Нали, това с водата е полезна. Нали? Тя, пак тя е единственото най-полезно. Това е през 2 часа, с ни турби, ни бокуци. Ти ставаш едно прасе, развиш. Но паре някакъв спорт вадиш поне. Другите хора по въобще им се чуя за какво едете. Аз викам, ако аз не тренирам, няма да ям ти бокуци. Аз не мога ги понасвам това ядре. И се отървах, добре, че тренирам след два пъти, много рядко и пак. Дай да говорим само, извинявай, защото има психологично въздействие, примерно как е феминизма. Аз забравям, това е сатанизъм. Много жени в днешно време затова няма толкова сериозни връзки истински, защото те си казват, аз съм независима жена и дори да съм сериозна връзка, аз имам правото, понеже съм жена, да правя каквото си искам и да не се съобразявам с исканията на мъжа ми. И примерно стигаме до там точно това, което тя е забелязала, че... И той примерно, дава, ма той дава отбой човека. Примерно аз влизам в сериозна връзка, обаче. А нали всичко окей, тя иска да има някой, който да обича, да я гуши, не знам си какво. Обаче също време тя си казва, аз мога да ходя къде си искам и не ти дължа сметка. Значи това вече е. Това е по-страшно от езическото време. От феминизма ли идва откъде? Да, сатанизма обръща всичко. Както ти казах, изхода го превръщат в ход. Така. Фенизма е сатанинска религия. Значи тя започва, сега ще ви разкажа набързо, пак е тук е библейска. Едно време евреите, богоизбрани народ, са в. Робство, ще ти излъжа, сирийците ли бяха, защото те са в вавилонско робство и в персийско. Но както и де, те са вече пак част от една многонационална империя, каквато е Отоманската империя. В нея има много народи, както ни знаеш, има арменци, евреи, араби, всякакви видове. Евреите са под робство през това време. И големеца, който е там, Естир се казва главата Библията, може да прочетете. Големеца там, който е император, той има харем, примерно, истинските така тарикати. Цар Соломон, който е най-великия, нали, той е имал 6-700 жени официално и 300 любовници, значи, наложници. Това го довежда от най-важния човек на Бога и най-верния, това го довежда към сатанизъм от края на живота си и той пропада. Ето, курвалуването. Въпреки, че е бил най-големи любимец, той всеки може да се поддаде. И какво се случва? Тази Естир е една от жените му, която е урежда един от евреите. Тя е еврейка. И чува, че му докладват на големеца, че
директор, представи си управител на министър-председател се, но, защото така младите разбират, който управител на вика, до нас ухани, че в нашата национална империя има един народ, който се казва еврей, който прави само делавери, не плаща данъци и отравя другите народи и ние трябва да ги премахнем. И он вика, ми да се избият. И им казва му дата, на която да се избият всичките. Тоест там, където са локализирани, да ги избие. Та е стирчува и нейният настойник, който я пробутва за там, се казва Мардухай. Мардухай ще беше. И той отива. Тя какво прави обаче? Подучва я какво да направи. Вика големеца, шефа, идеме. Една от многото му жени, прави му една хубава вечеря. Какво е правила секс, какво го е правила, побъркала го е, разбираш. Той става много доволен от нея. Нали, тя му става любимата жена. С какви тайни методи, нали, физически или психологически му повлиява. Но какво случва? Прави още една обядче или някаква такава. Да се вика. И идва тогава този управител, който ги пуска, обявява смъртната присъда на еврейския народ. И она каква интрига прави, че он я сваля, че я натиска пред големец и големец вика веднага да се обеси това, го отрепва и спасява еврейския народ. Това е най-големия празник на евреите, който е спасени от първия геноцид, който голям ще да бъде тогава. И по този празник, сега ще излъжа дали не е по Рим, и евреите си го празнуват. И вече когато след Френската революция, нали, започва да се извръщава, тогава започват първите извръщения на човека, се появява най-голямото извръщение в човешката история – комунизма. Комунизма, който тръгва от Германия, от евреин също, Карл Маркс, който е финансиран, нали, от финансовия капитал, за да може да бъде едно острие, с което да променят държавите. Финансира се в Русия, царска Русия, революция, от Америка и от Германия и там се насъдява тая секта. Нали. Имало е две активистки в Германия комунистки, Роза Люксембург и Клара Цеткин. Те създават движението на феминизма. Те са доста грознички, има техни снимки, те са осъдени на тероризъм, те са убийци, терористки. Стрелят, слагат бомби, убиват. Знаете, комунистите са терористи, убийци, те са, това е основният им бизнес, но те го наследяват по принципи от евреите, защото те като са били в робство на римляните, също са били терористи, са трепали. И те създават празника 8 март, така наречени, в който се съвпада с този по Рим, в който жената, този ден може да се прави каквото иска, да излиза, ядене, пие, на оргии и така нататък и чудеса. Защото еврейската, така се каже, проститутка или курва, или каквато иде там, специална бухалка, е успяла да с нейните сексуални игри и услуги и чудесно да разбие най-големия бог. Тогава жив бог е императора, който доведе някаква империя, за да спаси народа си. Оттам се възсочва феминизма. Тоест, обратното на йерархията. Значи, видиш, ето бога отгоре, след това мъжа, след това е жената. Ти сменяш нещата и веднага се объркват работите. Както сега в природата. Има си отгоре пада дъжда първо при дръвчетата, после на земята. Ако махнеш дръвчетата, тя ще стане пустиня, защото големия дъжд ще обере пясъка от тревичката и тя ще умре. Тоест, ако няма дръвчета да спират големите води, горе удара, то ще падне на земята и ще се опустее. Целият свят опустява, целият свят се променя заради това. Но аз ти давам формула. Формулата е просто, ако християнин си ти, първо трябва да работиш върху себе си, не ги тъщи тия другарки. Трябва да работиш и върху себе си, и върху тях, за да можеш ти да възпиташ в себе си силата да им влияеш. А силата да влияеш е трудно. Тя не става само с разума, нали? За съжаление, те търсят и примера от нас. Нали, освен това, духовната сила, която ще ти се даде, ти ще разбереш, защото ти си по-сензитивен от останалите хора, но трябва да постиш, да се причастиш, защото причастието е най-доброто оръжие срещу тия микроорганизми, той ги убива всичките. Но затова не се дадат животински храни, за да можеш, животинските храни ти дават хормони и излишна енергия, да не храниш животните, а да имаш волята, твоята лична воля, в смисълта ти, да спреш подтика на ДНК, информация, която ти бутен, ще имам сладко, ще искам да опъна. Тая си удара една. Тъпоти в главата ти, първо битката е тук. Дори има хора, които казват, имам нужда от сладко. Ето, виж, смисъл... това е заболяването. Едва ли да не ще припадне, ако да, не си как ще припадна, да ми не ще припадне. Вържи го, да ще умре. Не, няма да умре никой, разбираш. Въпрос, че това е абстиненция. Абстиненция към всичко остана. Зависимости. Уважаеми зрители, скъпи приятели, не трябва да имаме зависимости. Битката си правиме сами, бе. Ние сами си решаваме. Не ти трябва пари за тази дейност, никакви, разбираш. Защото всеки си прави, нямам пари. Не ти трябва никакво време. Реално дали ще спестиш време, защото с глупости, с които се занимаваш, да си набавиш наркотиците, които имаш нужда, ти ще се успокоиш. Няма да изкарваш 10 000 лева, защото няма да шмъркаш по 200 грама. Знаеш, и ставаш баровец, работиш по-малко, имаш повече време. И
това е пристрастяване да ти обслужваш други хора, същества, не хора, а същества и програми в себе си, да може да се отървеш, като станеш господар, нали, на себе си, с мислите си. Първо почваш с мислите. Вече оттам са и действията. Нали? Знаеш, са ти действията след, последства и от мисленето. И вече оттам нататък се получават и резултатите, и физическите, и духовните резултати. Но това на човек, християнина, го вземат от малък и го веднага като го кръстиш, това е супер. Ти вече, тъй като не са кръстени, те са по-зле от тебе. Те много по-лесно се поддават на това нещо. Но те, ако водят битка, ти не водиш, ще се загинеш. Ако не се причестяваш, не се изповядаш, не водиш, т.е. както храниш тялото си с протеин, за да не ти спада мускула, така и с духовните правила, които Исус Христос е оставил, той ти дава физическа формула за оцеляване. Значи ние повечето хора, аз не вярвам Бога, ме туалетната е Бог. Мислиме, не става с мисли, трябва с дела, разбирате ли? И тези дела са елементарни към себе си. Те не са тук да дойда да се правя на добър човек, да раздам пари, да спасявам. Това са по-сериозни, по-трудни неща. Нали, даже някой ги правят за шоу, друго мислят гадно. Тук са лични, това е лична борба. Тя си у вас, никой не ти я знае. Ти където и да си, ти си я водиш лично. Когато човек стане по-силен, аз не казвам, че аз съм съвършен, аз ви казвам какъв е път, аз го вода от първия ден на живота си до ден днесен и всеки ден се боря с това нещо. Но понеже съм участвал в много битки, имам филм Живот като на кино, имам много странични ефекти от всичките неща, които съм правил и знам, нали, Господ така непрекъснато ме удря по някакъв начин, за да ми добре, че ме удря, защото не ме оставя да умра, така да се самозабравя, само му удря, ме предупреждава. Всеки един от вас го удря, когато се случи нещо така, мислите, че е лошо, всъщност е добро, за да не се случи още по-лошо, още по-страшно. Просто трябва да разгадаваш живота. Някой вика, изгубил си пари, ми свети тревали, голяма работа, няма да умреш от глад. Значи от глад не се умира, а от вода жажда, три дена може да изкарате без вода. Така че няма страшно. Ако говорим за живота, оттам нататък вече, другите неща са абсолютно излишни. Има едно на Джок Росиш, то си споменал ли, какво е? Човек си трябва да си учел, жената трябва да ходи до мъжа, не до приятелки, не до майка си, а до мъжа, нали? Това е... Значи, това много... много хубаво си оказал, да. И не исках да ти кажа, че примерно аз към това да акцентираме как за мен лично връзката между мъж и жена, нейното най-висше проявление е, нали, толкова да се задълбочи, толкова да има любов, че да призове нова душа тук в тая... И това е резултата. Резултата да, от време, любовта между да, двамата. А днешно време тая функция не, се продава време. За пари. Така, да, не, така, точно така. За пари, за това да го вържа. Не само, най-свещеното нещо, което ни създава и ни приближава по Бога, защото ти вика, как аз съм бил създаден по Божия образ и подобен. Ще ви кажа, уважаеми зрители. Значи, ангелите са по-ниши от една страна спрямо на, защото те нямат тела и не могат да усещат телесния свят, който Господ създава. Вятъра, слънцето, морето, водата, храната, плодовете, животните. Второ, те не могат, най-важно нещо, да създават живот, защото ние намираш човек, жена и създава живот, защото само Господ може да създава живот и ние се приравняваме по Него, защото създаваме като Него богоподобни. Да, създаваме го физически, той вдъхва духа. Представи си колко голяма работа сме. От жената какво чудо е. Значи тя може да създаде, в нея да живее живота и да създаде. И най-същеното нещо го обръщат за бизнес. Е, това е, това по-голем дявол няма. Да знаете тая цялата работа. Но, пак ти казвам, всичко е с мислите. По въпроса за мислите ще ви дам един библейски пример бързо, на който го разказвам на всички. Искам да си прочета на Джоко Росич, само да ти го кажа. Аз го знам. Знаеш, много добре. Хора го знаят. Джоко Росич е голям пич, защото е сърбин. Те са православни, машкарите е останал в тях. Но ще ви дам един библейски пример, защото аз го казвам на повечето гаджета, които станат сериозни нещата. В началото им казвам, те го забравят веднага. Нали? Но, казвам така, ако сме се фанали на хората да играем заедно, значи аз ще играя, няма да го на другарки, защото той има много. Нали? Но и ти трябва да ме уважаваш. И казвам така, пак за помислите се връщаме. Ти трябва в мислите си да не си позволяваш да... В един голям празник най-великият еврейски цар, цар Давид, който побеждава всички народи, създава еврейската държава, неговата жена, първата му жена, която е, се казва, да не забравя, се казва Меохола. Тя е дъщеря на първия цар Саул, той му е дава. И той на един празник се оба с хората, се напива, нали, защото има голям празник, който кивота с 10 Божи заповеди е взето филистимците, които са противников лагер, които са сатанисти, той си го прибират. И се радват на този ден, защото това е Божий празник. И така, и сега се набързо, така, раздава храна, весели се. Когато Давид се връща да благослови дома си, Михало Саулата дъщеря излиза да го посрещне и да го поздрави.
и казва колко прослави царя днес. Така, като се, и каза как, колко прослави, като се разголил, вика пред очите, на рубини, на слуги и се разгова на всеки на невредник даже. Не вредник, т.е. на всеки. Тя го вика, ти къв големец си толкова смотан пред слугите. И сега Господ, той каза, и каза на Великмехоята, пред Господа, и той каза Давид, пред Господ ще играя, благословен да е, който ме предпочете пред баща ти, т.е. защото тя не е била, баща е бил предишният цар, но сега го е сложил него, пред целия му дом и ме постави за вожд на Господ Израилия ви. Пред Господа ще свиря и ще играя. И още повече ще се унизя и още по-нищожен ще стана пред очите си при все пред слугите, за които говориш, и ще бъда славен. Т.е. той каза в името на Бога, нали, аз мога да бъда. И тогава какво се случва най-страшно? Мелхалова, слугата дъщеря, остава без рожба до деня на смъртта си. Аз им разказвам на всички момичета, им казвам така, вижте какво, презреш ли мъжа си, който се венчава в църква вече? Тук следваш Божите правила. Ти презреш ли го, ти ще бъдеш наказан. Значи както и ние сме наказани с греховете си. Това значи да го презреш да... В мислите си. Май ли това скандалите, простак идиот? Това вече тя е преминала втора фаза. Ага, окей. Значи, а па да не говоря за трета, където хори се чука налево десно с тоони. Тоест, значи, жените ще плащат за това, обаче и мъжете плащат за това нещо, защото ето Давид, примерно, там удари на бърка се с една жена и Господ му каза, за дойде пророка, първия му син го утрепа. Тоест, разберете, че на нас не ни се случват така нещата. Освен това, ние плащаме и за грешките на нашите деца, родители. Как става така? Ще викам, ето казвам и с тия бактерии, дори с ДНК-то. Значи ДНК-то то вибрира във всеки. И всяка случка, която не трепти по Божията закон, се отчита като грешка в твоето ДНК. И тя програмира живота ти по този начин. Към болест, към зло и към така нататък. Ние си плащаме за тия неща и никой не трябва да се оплаква от болешките си и да се опитва да се оправи. Ще накрая един такъв накраен формат ще дам, който е много важен, за да мога, защото ти ми кажеш каква е формулата. Формулата е дадена, много проста, и за момичето, дадена от апостол Павел по време на отива при ефесяните. Ефес е в едно време в древния свят, в Турция се намира това нещо. И той казва най-важното към мъжа и към жената, за да знаят как да процедират. Защото сега един психолог, нали, или приемал някой байхой, той отишъл някъде в някакво учреждение на заплата, нека да му кажат какво да прави. Значи аз ти давам заплата, казвам, знати да е сболна, кажи и на та, ти отиваш на лекция, той ти излъгва нещо, ти го научаваш и цял живот изпълняваш грешното. На него му давам 10 бона или там колкото и научавам те нещо грешно. И ти едно невинно дете почваш да кажеш по тази невинна програма. Защо я правим това нещо? Как защо? Защото ти като си малумен, аз ти продавам бокуците, които произвеждаме. Значи, на върха на пирамидата се печелят от потребителството на другите. И ти не отделяш в центъра на живота ти, не е Бог и духа ти, който е вечен, а е материалния свят. Ти като управляваш материалния свят, аз печеля от всички твои действия. Секс за пари, ядене за пари, въздух, приятел за пари. Ама нали парите аз ги измислям, даже не ги печатам. И от всяка транзакция аз печела. Вие трябва да бъдете в моята матрица, разбирате ли? Вие ще ми бъдете слуги до края на живота си, защото вие сте приели новия си Бог парите, а не този, който не иска нищо. Но той казал за жената и за мъжа много просто нещо и аз ще ви го прочета. Вие, жените, покорявайте се на мъжете си като на Господ. Защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата и той е спасител на тялото. И както църквата се покорява на Христа, така и жените се покоряват на мъжете си във всичко. Обаче, вие мъжете, обичате жените си, както и Христос обикна църквата и предаде себе си, т.е. на смърт даже, за хората, църквата са всички хора, за нашето спасение. Той затова умира, за да каже, окей, от тук нататък ви дам възможност, според делата ви в живота, да отидете в ада или в рай. Всички до тогава са в ада, разбира, всички, които не са кръстени, вечни мъки. И така ще и продължат, не, бълъците. И така, за да я освети, за да освети и очисти с вода и баня чрез словото, т.е. това е кръщенето, което така. И сега, тъй са длъжни мъжете да обичат жените си, както обичат телата си. Който обича жена си, себе си обича. Тоест, не ми можеш да дигаш танги, ще гушнеш женичката, да, ще кажеш миличка, а сега ще ям протеина, нея нищо не ядем. Първо ще дадеш на нея да яде неговото, понеже е по-слаба.
След това ще кажеш по фините работи на нея, ти ще понесеш там по-лошите, защото тя все пак е по-слаба, ама е по-силна пък, защото ти дете не мога гледаш. Така че няма къде да одим и ние, ни никъде. И така, тъй длъжни се мъжедовите, защото никой не е намразил плътта си, а храни, изгрява, както Господ църквата. Понеже ние сме членете на тялото на плътта му, както и костем. Затова ще стане човек, ето това най-важно. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си. Ние се прилепиме към нея, а? И ще бъдем двамата в една път. Тази тайна е велика. Но аз говоря за Христа и за църквата. Здравей, и тъй всеки един от вас, така да обича жена си, както обича себе си. А жената се бои от мъжа. Какво означава? Просто иерархия. Значи ти вече трябва да по Бога да ходиш. Като не ходиш по Бога, сега ти не мога да зареш да ходиш по шунди цял ден. Значи като ходиш по такова, ти ще решиш вече дали ще ти ще решиш. Ако ти си карай по Бога, па той нека ходи, то си за него сметка. Реално той ще плати за това нещо. Лошото е, че децата страдат за тази цялата работа. И много хора грешат, особено жените. Женат се, взе роди се едно дете, избегат с детето и те викат, детето е по-важно. То не е по-важно, защото го дават на гледачки, на това, те не му гледат, а просто да изнудват мъжа с това дете. Вижте само, момичета, значи по-важни сте вие, връзката между мъжа и жената сте по-важни от децата, защото децата ще порастат, его наше, тук не си седи дома. Не си седи дома при мама и тате, той е барвец, тук дошъл, прави се на артист, бизнесмен, на каквото си. Вместо така, мамо, какво прави се, отивам аз при майка ми да вижда. И това е, тоест, те отлитат тия деца и това е, вие сте си най-важните. Не, че децата не са важни, разбираш, обаче те, тя още не е почнала. Да, но накрая се остават мъжа и жената, да, докато така си отиде първо. Да, така ми нещо, те си имат задачи. Едно време си живеят всички в една къща. И така трябва да бъде, но те и това разрушиха. Защото те от малък ти казват, ти ще станеш това. Много изкушения. Защото животните са съвършени, защото те нямат тези изкушения, които ние имаме. Тук сатанистите ти пускат по телевизията. О, ти ще станеш артист, отиеш артист да ставаш, шефа, всички е там, са педераси, първо отправиш свирки, той те чука и накрая вземеш някоя роличка. Момичета ги цепат здраво, къде ще ходиш ти? Трябва да си милионер да си правиш сам филмите, за да можеш, както аз 10 години правих предаване, 2 милиона похарчих, аз съм си баровец. Никой не ми нарежда, никой не ми прави цена. Кой има пара да го прави? Няма и балъци, те имат много хора с пари. Няма балъци да правят такива глупости. Чуд няма печал. Не, да. Той вика, ами като иска, ма не, по-ефтино ме разбираш. Той фърли 5-10 хиляди на една шунда, отколкото да фърли 2 милиона за някакви предания да се прави на важен. То му е по-ефтино. Те за по 100 лева да там има всякакви такива дами на простоти да се занимават. Но, дадо ви елементарен закон, който не съм го измислил аз съм никой. Се опитвам, аз ако мога да живея по този закон, нали? Аз съм великан. Но знам поне кое е добро и кое е зло. Буба, искам да го прощеш все пак това на Джокорос. Джокорос също е голямо. Да кажеш как да го анализираш, защото има много... Също, ти го знаеш, да, това е същото. Така. Жената трябва да върви до мъжа и да го подкрепя. И да не дава лоша дума да се каже за него. До мъжа да върви. Не до роднини, не до приятелки. Жената с мъжа и мъжът с жената. Не с майка си, не с дружината си. С жената. Да пази името й, да пази нея, да я уважава, да я цени, да решава проблемите, да премахва препятствията, да не я кара да плаче, да жадува усмивката й. Мъж, жена. Това е първата и най-важна връзка. Тя ражда живот, създава дом, после казвате няма любов. Любов има, вие не я разбирате. И тя си заминава, отива при друг, този, който я разбира и цени. Точно. Но... Абсолютно точно. Ето, светски човек, актьор, което... обаче сърбин, които нямат грешка. Български сърби, защото те са българи. И ти каза, тези неща, значи няма нищо скрито, уважаеми зрители, скъпи приятели, истините са много прости, елементарни. Обаче, трябва да има битка и тя битката е с вас. Ние сатанистите не можем да ги избиеме, за съжаление, защото са в техе силата, говоря финансовата и военната. За да може да ме отнемеме, първо трябва сами себе си се пребориме със себе си, да ни изпълняваме заповеди, да съпротивляваме срещу техната матрица. След като те ни ангажират с тяхното оръжие, като ни го вземе и тях може да ги унищожиме. Но трябва да се променяват хората отвътре навън, иначе няма решение. И всички живеят нещастие, както виждаме. Връзките са най-трудното нещо. Аз, между другото, не мога да кажа пример, за който се сещам, за връзка, която по този начин да описват това, което казват. Да, защото при най-малкия скандал днешно време отиваш при приятелките, почваш да говориш срещу мъжа си. При майка си оплакваш се, тя ти каже няма нищо, той е буклук. Ами защото майката, по принцип, е много важно нещо при възпитанието на жените.
понеже все пак майката дава пример, защото тя е жена, пък мъжът дава пример на момчето. Все пак, аз въпреки, че моята дъщерка тя се бие и за такова, така съм аз научил, но майката, ако те научи, те много майки си лансират жените като проститутки. Да. Така че това, този отвратител. Ама чакай, това идва от Запада всичко. Вие не знаете ли, че те гнусни държави, като измислена Нидерландия, Холандия, там Белгия, тия. Там имат къщи на по 200-300 години, които чакат да се роди в тая къща някой момиче, защото те са публични домове. Всяка жена, тя по родова линия, по родова книга, там ги водят клиентите и ги бухат от векове. И ти на тия хора, сатифаналите, командват някакъв европейски сатанински съюз, в който те ти налагат техните правила. Ама това са античовешки, антибожествени правила. Това е целият западен свят. Този западен свят, целият паднал в извращение. Това ти го налагат на сила, защото дори не може да кажеш, даже плащат данъци. Демек, той е важен като свещеника, който получава заплата и плаща данъка, или като лекар, добрия лекар, който лекува хората, или като треньора, тази, която и тя проститутката, тя е равна в обществото, защото плаща данъци. Ами как си равна? Ти трябва да знаеш, че си надивен в тинията. Виж как е навързано, си в най-ниското, бе. Ако да се срамуваш поне. Ако всички връзки между мъж и жена или повечето са точно и такива, както се описват по този начин, тогава ще имаш много силно общество и това общество няма да се контролира лесно. И те затова първо трябва да разбият семейната единица и да разместят ролите на мъжа и жената. Разбира се. Ето, но това е най-основното нещо. Ти, за да станеш вечният пациент и вечният клиент, виж, едно време ти, уважаемите, никой не знае това нещо, за да направиш хората работници да отидат в градовете, това е много трудно било. Защото никой не иска да ходи в града, защото всеки си има земя, всеки си гледа и си живее със семейство там. И големият бизнес план започва около 15-16 век в Англия. Тогава как първо тръгва бизнес с вълната? Много стават дрехите, понеже Англия става голяма колония, почва да се произвеждат машини и индустриалната революция, трябва някой да работи да произвежда на тия машини. И вълната е много модерна стока, която се изнася в международната търговия специално. И те, големците, лордовете, които владеят земите, иземват земите на хората и ги изгонва, защото той, лорда, да кажем, тук ти е дал земя, ти си живееш в нея и му даваш някакви там, някакви проценти от тях, и си правиш каквото си искаш. Иземва земите, за да прави корпорации и фирми за вълна. И постепенно хората остават безимотни и отиват в градовете. В градовете смъртността е 50%. Ако живееш 100 години на село, в града мрежата 50%, защото там в Англия и във Франция пикаят, серат на улиците и отгоре си ги фърлят тия бокуци до кенефите. Вдолу направо, горе на балкон имаш дупка направо, отгоре гърмиш. А тези шапки, където си ги свалям си шапка, те са за да те пазят от лайната и бокуци, които падат. Като видиш жена, маха шапката и фърляш лайната, за да кажеш добър ден, да не смърди толкова. Виж, това са европейците. Докато тук е имало минерални извори, защото сме наследници на Византийската империя и всички са се къпали, всеки ден са ги чисти. Цяла Западна Европа е заразена от всички тия гнусни бактерии, които се предават чрез фекалите и сексуален път, цялата тая гнилоч. И те мрът първо на 50 години. Второ, тия селени, които идват от града, те им отнемат собствеността и ги карат там да бачкат по фабриките. Той няма къде да ходи. Той не знае да работи по фабриките. Експлоатират ги. Лягаш и ставаш и умираш в фабрика. Там раждат. Затова, и ги отделят и от семейната част. След това семейната ти отиваш в града и там не знаеш кой си. Ако си продал имението си там и си ти дали пари и си го изели, ти отиваш в града, почвате. Проститутки, наркотиците от 15 век са в Европа. Пиене, това, онова, ти си вече длъжник. И заминаваш, разбираш. Освен това, като станеш длъжник, отиваш в затвора. Изкарват закон, всички да ходят в градовете, как? Като скитничеството, защото ти като скитник минеш там на някаква земичка, отгледаш, се наказва за закон с затвор. И просията се наказва закон, за да можеш нито да си скитник, нито да си просто да си на унизени, а да си или бачкадер във фабриките на големците. И да те експлоатират до края на живота. И това е целият западен свят, англосаксонската култура. И по този начин те намират българци да отидат в колониите, защото никой не иска да пътува в Америка на майната си, защото ти по пътя, те не я стигне кораба, я не, и 50% от екипажа измира от, защото няма ядене. Витамин С-то няма, скорбут, умираш, като няма това, няма тя плодове и зеленчуци, няма пресни. Те мрът по пъти. Като влезеш на нова среда, където са индианци, където са това дива природа, те изядат змиите, още 50% умират. Така се създава система. Той бълъците, те нямат корен към който да се хванат. Колкото повече бълъци идват в градовете, какво става? Идва едно момиче от провинцията тук, ще става студентка, професор. Професора почва да е пука още от началото. Фане някой заведение, той е черпи, той се окаже сводник, той е друг. Ова моето момичета на друг съм дрила. Тя пропадне. Родителите и тапаците не стигат, че едните го веде отишли в чужбина да работят, да изкарат пари, да пашат на детето да стане студентка. Те се я унищожили.
Те са унищожили. Те се връщат, те не го познаваш, тя ги пребива и казва, вие гадове, не ми да стават достатъчно пари, защото аз искам да имам модерен Мерцедес. Моите дрехи трябва да са по 100 хиляди, защото тя не мога говори, те са преработили съзнанието. И това е. Това са градовете, това са сатанинско място. Първият най-голям град е Вавилон, Господ го разрушил. Те се сбират и правят град огромен и казват, той е 90 км в онова време. Смятай, 90 км дълъг от стената. Това чудо. Горе на стената с колесници, с по 6 коня са разминавали, са разкарали. Те ли са такива, си мислиме, че сме много напреднали с нашите технологии. Глупости на търкалет. Кой каза, ще разруша и сменя езиците, Господ, за да не мога да строят да се разбират, за да може да не правите тия... Това е урбанизацията, ти ги правиш роби хората в града. Аз в града отиваш и виждаш само идиоти. Аз, като отидох в Щатите, 90-те години, аз не знаех какво правят простици, никога не е имал в България, в социализма. Имаше някакви хора, така, които изглеждаха много рядко. Двама-трима известни, защото са шантави. Двама-трима ги знаех по имена. Там, братче, на всеки е Господ кашони, стотици хора, различни, хиляди хора по земята. Викаме, тази богата земя, тонове храна се изхвърля. Само в Лас-Вегас казината, тонове храна се изхвърля. В тия корабите, където пътуват, лайнерите, ти като влезе цял ден, тонове храна. В ресторанти свърят толкова храна. Тия хора няма ли кой да им храни. Няма ли кой да им даде? Не, просто не искат. Трябва да се регистрираш. Аз правя интервюта с тия хора по улицата, имам филми. Трябва да отидеш да се регистрираш, да им целуваш газа на администрацията, за да можеш там пак под матрицата да ти дават милостинята и пак. Той ви казва, аз няма да ходя да му унижава. Той обаче горда, живее на улицата, като прошик не му пука. И луди. Значи, това е, урбанизацията е много страшно нещо, защото ти си далече от истинския живот, защото истинския живот е при земята. Там, между другото, е много лесно животните, да станеш бездомник, по-лесно, отколкото тук. Всякъде в целия западен свят, защото те са, всичките са на поднаем в дървени къщи. Значи, това е нов свят. Отиваш, правиш, сковаваш тук, прасетата българите си гледат, прасетата и конете си гледаха в дървени бараки, в които живеят хората в Америка, в Канада и в Австралия. И в тия бараки струват по 900 хиляди долара, 1 милион, yeah, които ние си гледахме конете и свинете. Които падат при по-силен вятър, да, само какво остава, да, за природни бедствия. И ти отиваш. Айде ще кажат, Калифорния, понеже е земетръсна зона, са те си в Нью-Йорк дървени къщи. Не всички, има камъни. Те са добре, понеже напредваме за времето, искам да питам други две неща. Първо, ти казваш, че нали, масоните, те са сатанист. Разбира се. А евреите, нали те пак станите общо? Те са други неща. Въпросът е, има ли, понеже аз, по мое впечатление, всички сатанисти са някакви раздели на тайни общества. Обаче, хората, които са като нас... Те са открити вече. Да, обаче хората, които са като нас, други разбирания... Аз никога не съм бил толкова религиозен, но някакси всички, примерно 10-те Божи заповеди и той е християнския принцип, вътрешно го усещам за правилен. Защо? Хората като нас, на мен поне така ми гледа, че сме единици и сме... Да, обаче те са по-организирани. Разбира се. А има ли някаква организация, където да е на доброто, примерно? Организацията е Святата православна църква. Само това е единствената... В матрицата, по принцип. В матрицата тя не важи. Значи нашата матрица е църквата. Ние, ако се съобразяваме с правилата на църквата, ние не трябва да гласуваме, защото аз не гласувам, разбира се, защото не участвам в делата на дявола, защото демокрацията е измислица на сатанистите, не могат да лъжат бълъците. Тоест, цялата матрица, в която ти участваш, те са прави, разбираш, сатанистите са прави са. И знаеш какво ти казват? Ме ти не можеш без този телефон. Чай се, да влезеш ти вече в този телефон. Няма да влизаш, бе, брат, аз ще усоя под кожата. И ти го вързам в мозъка и вече гугъл-мугъл. Аз сега ви говоря на Исус. Сега ако фана някой глупав младеж, той ще каже, чакай да проверя, прочети го и му се изтрива паметта, защото мисля, че го има в Google. Утре ти командваш Википедия, сменяш информацията и той пак чете, той не помни коя е била истина, защото те ги подменят информацията. Да, от 2006-та насам всичко вече яко се чисти. И в един момент ти спираш да мислиш и сипваш и казваш, да, ама аз ще сложи под. Ма какво лошо бе, аз нищо не правя, чипа при мен. Ама те ще ме седат, аз какво лошо правя. И ти ставаш роб, ти сам приемаш робството. Значи времето дойде разделно. Добре, че пуснаха този фалшив пандемия, за да може много хора да се пробудат, да видят какво дърво иде. Е, сега умре един културист, пак наш приятел, Бин Холди, един от старите културисти. Аз съм офен в Америка, съм говорил с него. Написава го пака, който, ако някой вика, ако умре от ваксината, значи нищо не се умира и той служи ваксина и замина. 20-та година са умрели 7-8 културиста, тулупи от глупост, защото значи, човека си обича матрицата, защото е пристрастен. Знаеш, и ти, едно дете, като дойде тук студентка, като е фанат дилърите, простаците, я научат на тия прости, тя не може да се отърве. Ти за да хванеш да излекуваш, ако искаш да се лекуваш, ти дам пример. Има възможност да се лекуваш. Всеки, за всеки има. Не знае, за най-страшните будници имало. И тогава било също, няма нищо като сега. И те се другират тогава. Почваш да обучаваш, да отделяш време, да я пазиш, да си губиш времето. Тоест, това означава,
Уважаеми зрители, ако искате и не можете да си намете жена и много сте силно влюбени, трябва да се откажете от всичко останало и се посветите на жена си. И да си я обучите. Така, точка си направите човек, защото тя е хваната от лоши хора, дяволи и се е разрушили. Ако ти имаш сърце, не трябва да осъждаш. Кажеш горката, теб тя ти е мък. Той е ударен от главата. Говори ти го, да, дойдем на орги. Вика, аз съм си с мъжа, ма с орги. Вика, ти не си уред. Виждаш ли моето момиче не си вред? Искаш ли да се лекуваш или не? И тя като не иска да лекува, ти как да лекуваш на сила? Значи има лечение на сила, връзват ги, пускат им ток в лудницата и това е. Но тук вече, ако някой иска да се промени, ти трябва да имаш силата, търпението и любовта, трите. И оттам вече стратегията, тя ти се открива. Но тя е написана тук. Просто това е, ако може да спортува, спорта помага, защото то убива телесните сили, които те занимават с глупости. Значи, това ни е спасило също претренирането и тъпотиите, защото не са ни отепали, иначе ако имаш сира, ходиш по улиците, щуроти, нека ще ни гръмнат. А така, ние се отрепвахме от тренировките и си седиме вкъщи, защото нямаме време да скиториме много, което до някъде на мен специално, за мен говоря, ми е повлияло добре. Примерно жената, тя е много интересно същество, значи ние трябва шапка да изсваляме на нея, примерно, че тя може да застане в тази поза и да ни слуша и да говори. Защо? Защото ти имаш толкова много хормони, които ние нямаме. Те непрекъснато са този букет от хормони, биохимични вещества, които те им стават топло, път това, па мисли, пъти. И тя има силата и волята да ги удържи. А пък ние нямаме тия проблеми. Тоест, те биохимически, защото ти не произвеждаш мляко, байхо, и нямаш тия проблеми. Ти деца няма да гледаш тебе. И ти не мога да разбереш. Виж, значи, трябва да имаме някакво голямо правилно разбиране. И търпение и сила. А пък тя има много по-голяма воля и сила от нас. Ще ти кажа защо? Защото ние дигаме гири и се правим на важни и ни бият. Тя ражда нещо, болка е това? Смърт. И на болка държат много повече от нас. Добре, просто трябва да я мотивираме. Да, чуят много хора, сега ще им е интересно. Какво ти е мнението сега, как се развива в Украйна конфликта? Или нямаш мнение? Как да нямам мнение? Как да нямам мнение? Това няма. Значи той няма, виж, мнение няма, има истина. Значи има Господ, има Сатана, и ните избират. Това е другото, материализма. Украина вече също, се убедил вече. Не мога да се, аз винаги имам мнение, просто няма какво да го казвам. Няма какво да се убеждавам аз от първата секунда. Значи, аз се занимавам с мислене от четвърти клас въобще. От трети клас си водя записки какво чета. Значи, това е години наред, натрупване. А като един дивак мъж, това е много трудно, защото и аз съм дивак, както на жената, нали, е трудно, и аз съм и ми е трудно. Това се да намирам да ходя. Това е борба. И като развиеш това нещо за 10, 20, 30 години, вече ти само ти трябва една секунда да прецениш информацията. Сега все едно, да кажем и Македония, тя не съществува така държава и никога не е съществува, че ние имаме война с Македония, ние нямаме война. Това е наша територия, открадната от великите сили и хората са насъскани също нас, защото ги обучават в училище. Да кажа, че ние българи сме ги избили, ние сме едно, аз съм убил братовче и сме правили... И по-още е, че те се отделят от нас като... Така, така. Същото се случва и с тази велика страна Русия, която, за съжаление, комунистите, когато се появяват, те отделят, като пада комунизма, те създават федеративни републики, разпокъсват империята, като различни зоните, кръщава тая зона, наречена така, така че Украина, която е по краините на държавата. И просто, когато Горбачов пада, нали, първо Ленин създава тая република, и сега много това от още от Австро-Унгарската империя. Виж сега, когато има един големец, мишките винаги искат да го преебат. Когато големият е силният, той не ги вижда мишки, защото той е толкова голям. Мишките там от Западна Европа, те първо вече се издухали, извратили са през годините, както казах. Педерастия, сатанизъм, убийства, това вече ти влияе на гена. Уния мирни, големи хора, християни, знае се кое е Бог, кое е добро, кое е зло, там съществува висша справедливост. Целият западноевропейски модел, Германия, Франция, това са писалки, тук ще спреш, тук това хиляди описания, какво да прави живота. Бе, някакви правила са 10 и това е повече, всичко друго. Висша справедливост, няма той закон да ми чете, пари не е 320 глупости. Знае се гата, кой е насилил да се трепе и това е какво ще ми се разправят и адвокати ще има. Та, работата е, че хора, уважаеми, тук става въпрос, много готино време живеем. Значи, видяхме телевизионното шоу Пландемия. Путин спря телевизионното шоу Пландемия и започна създаване на нов световен ред, т.е. стария световен ред, който започва от Френската революция на Антихриста и на Сатаната. Глобалистите, които глобализираха света, премахнаха ПО, тя е мъж, аз съм жена, на тебе славаме цици и ти оставаме чепа, това е нещо друго, видиш, и е такива работи. И това, тези извратеност, това е първо битката на царството на Бога, също царството на дявола.
Тук е въпрос на идеология. Никой не говори за пари, не говориме за територии. Тук се говори за световна, идеологическа, божествена война между доброто и злото. Сега, някой ще каже, Путин бил такъв, той не бил такъв. Вижте сега, човекът е инструмент в ръцете на Бога. Дори един лош човек може да бъде инструмент в човека, в своята история и да промени човешката история към добро. И това се случва многократно. Примерно ще ви кажа цар Николай I, който освобождава Европа от Наполеон Бонапарт, който е същия като Хитлер, подготвен от европейските финансови кръгове и големите малки педерастки държави, да отиде да ограби голямата, където са всички средства и така нататък. Но Николай I, Александър, извинявам се, Александър I, го разрушава, го разбива, освобождава. А той не е бил християнин. Той е възпитан в протестантството и в материализма. Обаче, един ден продрежда Библията, фраз изпада и отваря и се зачита и точно в този момент. Той е в най-страшния си момент, когато го нападат французи. Той не знае какво да прави. Разбира, че е наказан заради тази работа. И оттам, като и печели войната, той става, реално той се обръща. Той не казва, не, вярваш, тарикат, бизнесмен с материално такова протестантско мислене, нали, не се задълбочава това нещо, обаче получава прозрение и става инструмент в ръцете на Бога, унищожава сатанистите, масони, които създават Наполеон Бонапарт, това е новия световен ред, тогава още си хали Обединената Европа да направят. И, както знаят, Александър Плац в Берлин, той влиза, там има на негово име, мост в Париж, Александър не мост, в английската кралица Виктория се казва Александър Кръстен на негово име. Тоест целият свят ликува, защото този сатанински ред не го е прокарали банкерите, масони по това време. Тоест той става инструмент неволно. И накрая вече така се задълбава във вярата, че той напуска трона, обявява се за умрял заедно с жена му, отиват на почивка и отиват в манастир. И брат му сяда на трона. Тоест, значи, ето той Путин е един милиционер, който от КГБ-то. Да кажем, няма духовно възпитание, обаче той води тази духовна битка. И действията му се променят. А Доналд Тръмп, той е католик по принцип, обаче той защитава също доктрината на Бога. Тук не става въпрос. Виж сега, тя са разединени. Глобалистите са едните, които искат да глобализират, да махнат пола, да направят този, те да цифровизират целия свят. Т.е. да си чипат да ти под кожата и те се уверяват като живи богове, защото това го е имало и преди. Те живели по 1000 години, големците, а бълъците не живеят. Сменят си органите и те стават богове, живи богове. Обаче те поне пуснаха доктрината против царете и това нова. И сега много трудно хората не искат някой да им се прави. А па на големците не искат вече да виждат разни мърлюци. Да, те са и мишкари тия. Не бе. Само бе. Да, те не са уния рицари, които да, са били. Да. Цар Давид оди се бие, стрепава хиляда народ. Те са мишкари тия. Но те се крият за технология. Парите. Точно така. Но парите. Мислят, че ги прати, понеже дявола е с тях и са той си големец, да кажем, в Сен-Тропе са твои. Обаче в дискотеките, в баровете ти идват и се мешат разни мухали. Не мухали, той има да кажем някакви пари, ти имаш възможност да отидеш да си повече, обаче големец вика, това какво се прави? Тук не ще ли идва никой, разбираш. Иска да е само той. Искат като влезе да му се кланят. Те затова се правят тия VIP маса и най-простият човек, аз съм на VIP маса, накава VIP маса, и го ти взема 2000 лева отгоре. Нали, това са комплексите на простия човек, а те вече така възстагия, това, че те искат да контролират с копче всички, да им изключват и да ги изключват. Това е болест, разбирате ли. И тези хора, Тръмп се бори срещу тях. Той иска да остави горе-долу, сега той не може да промени цялата рамка, но да остави поне това, което беше до сега. Нали, да има отделни държави, с отделни националности, да има фирми, да има бизнес. Той пак, затова беше така бързо и затова го смачкаха. Обаче, разбери, хората трябва да знаят как се изгражда пирамидата. Значи има стара власт, стари пари, аристократична. Тя при нея парите не се движат много. Те нямат приток на средства, да кажем, по 1 милион, 10 милиона на ден. Но те имат земите, примерно както английската кралица, много хора не знаят, тя е човека с най-много земя в света. Австралия, Канада, цялата земя е тях и Англия. Да. Но там земите са по-големата част са техни. Всички ти плащат найем, там си купуваш къща, не можеш да си купиш 100 години земята. Купуваш, пак се я връщаш на нея, разбираш? И те, това хора, това са старите, те водят, това са аристократични фамилии, още от Венеция, там започва сатанизма най-сериозно. И преминава през републиките италианските и в Европа се настанява до някъде. После се пробват с Свещената Римска империя да направят Карл Велики, това, което сега прави Европейския световен ред, нали, който е Европейския съюз. Това са стари традиции. Те са едните тип. Другите са средните мангизи, те, които са от бизнеса.
Тоест, те са земите, земевладелците, аристократите са едната сила, те не са толкова активни, въобще не ги интересува. Но те нямат риск в това, защото при всички войни, при всичко това земята не може да мръдне да остане. Защото те носи приходи, рента и власт. Другите са с отраслите, с бизнеса. Ти правиш оръжия, ти правиш това лекарства, но там са укрупнени фирмите. Примерно, вече и ток. Една фамилия, да кажем, тя инвестира в целия енергиен бизнес във всички държави. Mm-hmm. Както The Bears с диамантите, те се намират в Южна Америка, те всякъде, където се провеждат диаманти, всичко е по техен контрол. Там, където има предприятие, те държат контролния пакет от акциите. Те пак са скрити. Mm-hmm. Тоест, общото от големия бизнес пак не са толкова активни. Но примерно, да кажем, общият брой от този бизнес в света, във всички държави, това е глобализацията, ти държиш то отрасъл. Ти си с стоманата, ти си с химикалите, аз съм с петрола. Това са фамилии с много деца и с много. Никой не участва в бизнеса. Те се управляват от тия глупаци от колежите, където са създали матрицата, за да работи. И всички, за какво ти да работиш? Матрицата трябва да има бълъци за стезават. Ти трябва да им даваш хъс. Културистите, даже толкова са зле, че си плащат да отидат на стезание вече, защото са наркомани. Това е. Тоест, не да ти пътят да отидеш на стезание, да ти помема аз хотела. Това заболяването е страшно. И третите са тези новите сега, технократите, които сега са все тия чекиджийски телефончета, станаха милиардери. Тоест някакви съвсем умрели хора. Те са най-зле. Защото старата аристокрация, по принцип, тя от безделие, защото никой не се е борила за материалните блага, те имат много благородство, защото не са видяли бой, нямат комплекси, защото няма кой да ги бие. Те са само помежду си. Не знаят, те не знаят даже, че има такива бедни, защото няма как да ги видиш. Ти като се въртиш пред аз, 15 години само с големци. Аз не знаех какви мизерии има. Знам само 5 звездните хотели в цялата държава. И виж, че всичко е Джан Джун. Аз се отделям от нормалните хора и не знам какво става с един байхой в България. А уния са с поколения. Те дори не знаят какво се случва и не ги интересува. В един момент, нали, почват да виждат, че нещо се случва. След това ти от индустриите и те виждат на къде отиват работа, ама те не са съгласни. Много. И остават тия с бързите пари. Фейсбук е мърлювците, които са от въздуха. Те искат, те са мишките, защото те нямат нито пол, те се бали само в интернет. Те не могат седна да говорят с той, те гледат в очите, ти ме гледаш в очите, Тоест, те ли правят сега живи проблемите, хора. Реално? Не ти, значи, те са старите, от тях има също черни овци, защото когато първородния син, да кажем, има измама и сложат непървородния, когато се направи убиеш брат си, те са с отравление, това са тези фамилии, те се вземат. Те пак в гиена има гадини от тях, разбираш? И тия гадини, те имат комплекс. Значи те имат комплекса и те остават. Значи то си води времето, ти казах, от Адам и Ева започва цялата работа. Едните благородни се опитват, християнизират, обаче винаги има черни овци. И в един момент тези крайните вече не са, те за тях няма нищо свято. Както ти кажеш, има отвърска, ама тя ще оди на орги. А това вече за утрепване това животно. И понеже няма как да ги трепяме, въпреки че тук се трепат по това стария закон, защото те не са християнки, не са хора. Значи сега, понеже са ни обезкървили, нас мъжете, сме смутаняци, не може ги отрепяме, ги биеме, затова просто ги игнорираме. А те трябва да си знаят, място не се надуват. И затова се явявам им към да не се надуват, те мърши, защото мършата трябва да знае, че мърша. И да си наведе главата, не да се надува. И затова ние, ти си хубавец, млад си, умен, ти си хубавица, трябва с добрите си сили да имате самочувствие, когато си на страната на Бога, тогава имаш самочувствие. Като си на страната на гумната, вътрешно ти знаеш, че си лъжец. И сега културист бил, той се набил 100 инжекции, къв, който ай, влезем 10 месеца в ареста, ще видя на 10 месец, като те пусне химията, кой сме. Кой е? Виж, мошенничеството така. Да, с парите, така. Да, с парите, къв. Да, не, просто трябва да се опираме на истинските неща. И това е проблема. И сега живеем в този технологичен век, вече когато излезоха нанотехнологии, наноробот, ти пращам на тебе дистанционното и той ти каза какво да правиш, ти спира сърцето. И това е тежкото. А пък тези млади хора, вие трябва да бъдете посланници на това, що, а пък такъв вампир, аз занимавам 30 години и ги изучавам тия неща. Не само с книгите, уважаеми зрители, при мен е многофункционална схемата. Аз обикаляйте, живейте живия живот. Не разчитате само на четенето. Само тази книга може да се доверявате, но не само на четенето. Виждате живия живот, срещате се с хора, общувайте, за да видите нещата. Защото не може да живееме само в интернет, защото ще го спрат, тези, които го притежават. И ние трябва да си продадем газа за тази работа, а ние няма да го направим. Ние. И надявам се и ти. Няма. Добре, много ти благодаря за това, господин. Много се радвам. И аз се радвам. Благодаря и за тази касавица, че ще доведе. Ти благодаря. И аз благодаря за това. Беше ми доста интересно. Но ти освежи цялата атмосфера. Да. И твоето присъствие е напълно достатъчно. Но определено чух неща, които не съм знаела и ми беше интересно. Да. Ама как? Ще ти научиш нови. Да, добре. Това беше от нас. Чао.
супер. Колежка от групата по учение.